Днес е презентация по отношение на възможността да се включите в Business FM World. So first of all, I would like to ask you a question. На първо време бих желал да ви задам един въпрос. Would you like to get paid for recommendations? Бихте ли желали да ви се плаща, за да правите препоръки? You see, most people recommend things all of their life. Тъй като повечето хора правят препоръки през целият си живот. They recommend movies, they recommend restaurants, shops, and things like that. Те препоръчват филми, ресторанти и прочее. But of course, they don't get paid for it. Но разбира се, на тях не им се заплаща за това. Our business is not that much different from that. Нашият бизнес не е толкова по-различен от тази реалност. We also, all we do is recommend things that we like. Единственото, което на практика правим, е да препоръчваме неща, които действително харесваме. But the difference is that we actually get paid when people who we recommended buy our products. Но разликата е, че на нас не се плаща, когато хората си купуват това, което ние препоръчваме. So the question for you is, would you like to get paid for recommendations? Така че въпросът отправен към вас е дали бихте желали да ви се плати за препоръки. The second question is, would you like to get paid for the work you did years ago? Другото нещо, което бих желала да ви попитам е, бихте ли желали да ви се заплаща за неща, които сте направили преди години? If I asked you, how much will you be paid at the end of this month for the work you did 1 year ago in your job, what would your answer be? Какъв ще бъде вашият отговор, ако ви попитам колко ще ви се заплати за работата, която сте свършили преди една година? What would the answer be? Какъв ще бъде вашият отговор? Most people say 0. Повечето хора ще кажат 0. Because they got paid for the work they did 1 year ago, they got paid for it 1 year ago, and that's it. Защото за работата, която са извършили през миналата година, заплащането е било за миналата година и това е. But our business doesn't work that way. Но нашият бизнес не работи по този начин. When people ask me, they say, Gediminas, how much did you get paid in your first month in business? Когато те хората ме попитат, Гедиминас, колко пари получи през първият месец от създаването на своят бизнес, I always say the truth. I say, I don't know. аз винаги казвам истината, което е не знам, действително не знам. Because I haven't finished being paid for it. Защото все още не ми е заплатено. Because in my first month in business, I invited a couple of friends to the business who bought some products. Тъй като през първият месец аз поканих няколко мои приятели, които си закупиха определени продукти от бизнеса. And I got paid. Не се заплати за това. But next month, the same people bought more products and introduced more people into the business. And I got paid again. Но през следващият месец същите тези хора си закупиха още повече продукти и препоръчаха бизнеса на много други, така че на мен ми се заплати значително повече. But now I didn't have to do anything to get paid that money because I did the work last month. Но на този етап на мен не ми се налага да върша отново работата. Нали, защо? И отново ми се заплаща за това, което съм направил преди 2 месеца. And now, at the end of this month, I will not get paid for what I did this month. И сега на края на този месец, на мен няма да ми се заплати за работа, която съм свършил само през този месец. I will again get paid for the work I did 10 years ago. Аз отново ще бъда заплатен за работа, която съм извършил през изминалите 10 години. Because people who I invited 10 years ago are still doing the shopping and still inviting other people. Защото хората, които съм поканил преди 10 години, все още пазаруват и все още канят други хора. So the question for you is, would you like to be paid for the work you did years ago? Така че по-скоро въпросът към вас е, бихте ли желали да ви се заплати за работата, която сте вършили години преди това? And the third question, и третият въпрос, would you like to be paid while you sleep?
Не бихте ли желали на вас да ви се заплаща, докато спите? The first time I saw a quote by a man called Warren Buffett. Първият път, когато аз видях един израз от Уорен Бъфет, And he's one of the richest people in the world. това е един от най-богатите хора в света, както знаете. And he said, unless you find a way to earn money in your sleep, you will work until you die. Той казва, освен ако намерите някакъв начин да изграждате пасивни доходи, т.е. да ви се заплаща докато спите, вие ще работите докато умрете. I thought, surely I don't want to work until I die. Това, което си помислих е, разбира се, че не бих искал да работя докато умра. But how could you make money in your sleep? Но как би могъл човек да прави пари докато спи? But in our business, that happens all the time. Но в нашия бизнес това се случва непрекъснато. I go to bed. Аз отивам да си легна. Next morning, I wake up and I open FM back office. На следващата сутрин се събуждам и виждам FM back офиса. And I see new people join the team. И виждам нови хора, които са се присъединили към екипа. I see new people placed orders. И такива, които са си направили поръчки. Which literally means I have earned money while I was asleep. Което на практика означава, че аз съм изкарал пари в моментите, когато съм спял. Which is a good feeling. Което е едно чудесно усещане. So again, the question for you is, would you like to earn money while you sleep? Така че въпросът отправен към вас е, бихте ли желали да печелите, докато спите? So if you answered yes, that you want to get paid for recommendations, ако сте отговорили на първия въпрос да, бихте ли желали да се заплащате за препоръки? Дайте мам помогна. if you answered yes, that you want to get paid for the work you did years ago, ако сте отговорили положително за това дали искате да ви се плати за работа, която сте извършили преди години, and if you said yes, you want to get paid while you sleep, и ако сте отговорили позитивно на третия въпрос, искате ли да имате пасивни доходи, т.е. да изкарвате пари докато спите, then FM business is definitely for you. тогава FM бизнес определено е за вас. So FM World, who are we? FM World? Ralisa? Yes, I'm sorry, the phone fell down. Sorry. Yes? FM World, who are we? Така че кои сме ние, FM World? We are a network marketing company. Ние сме компания, работеща в нетворк маркетинга, which means we create an opportunity for people like you and me to start our own business without investing large amounts of money. Което на практика означава, че ние създаваме възможности за изкарване на пасивни допълнителни доходи, без да инвестираме огромна сума пари. So what's the difference between normal marketing and network marketing? Това е разликата между нормалният, класическият маркетинг и нетворк маркетинга. As you can see, in a conventional marketing, you have a long chain of distribution. В един класически маркетинг винаги имаме една много дълга верига на дистрибуция. And all of this costs a lot of money. Всичко това утежнява процеса и струва изключително много пари. In network marketing, we get rid of middlemen. В нетворк маркетинга ние просто се отърваме от посредника. This way, we save a lot of money. Което може да бъде склад, знаменитости, допълнителни платени промоции. По този начин ние спестяваме много пари. And we can use that money to make a better quality product. И ние можем да използваме тези пари, за да създаваме по-добро качество на продуктите. And pay you, the business partner, the type of income that you deserve to earn. И да даваме приходите си на нашите бизнес партньори, които са добросъвестно са работили в компанията. Our company is a global success. Нашата компания, както вече знаете, се утвърждава с глобален успех. We have branches in over 40 countries around the world. Ние имаме клонове в над 40 страни. We shipping products worldwide.
Разбира се, ние поставяме продуктите във всяка една точка на света. And we have over 2.5 million business partners all around the world. Към момента разполагаме с 2,5 милиона бизнес партньори от целия свят. And we're doing larger and larger and larger turnover every single year. И ние създаваме все по-големи приходи всяка година. We have the highest quality products И разбира се, притежаваме продукти с най-високо качество. and something for everyone, Имаме по нещо за всеки го, including perfumes for men and women, което означава висококачествени парфюми за мъже и жени, cosmetics, натурални и минерална козметика, home cleaning products, продукти за дома, daily use products like shower gels, shampoos, deodorants, etc., продукти за ежедневно потребление, което включва шампуани, дезодоранти и прочие, coffee and tea, кафе и чай, anti-aging products, продукти против стареене, skincare products, продукти свързани с грижа за кожата, luxury perfumes and oils for hair and face, луксозни парфюми and food supplements, и хранителни добавки, sun care products, продукти за слънчева защита, and professional hair care products. продукти свързани с професионалната грижа за косата, Toothpaste, mouthwash, имаме също така продукти свързани с поддържането на зъбите, so there is something to choose for everyone. така че на практика имаме цялостния арсенал, който на потребление и за всеки го по нещо. FM World is a distribution company that distributes the product all around the world. FM World е дистрибуционна компания, която дистрибутира продуктите в целия свят. Our perfume oils are made by Laboratory Drom in Germany. Нашите парфюми са направени в лабораторията Дром в Германия, Who've been making perfume oils since 1911. която е правила масла за парфюми от 1911 година. And our perfumes are bottled by our sister company, Perfant. И тези парфюми са бутилирани в дъщерната компания Parfum. We have the highest quality products because usually people have never tried perfume. Ние притежаваме продукти с най-високо качество и интересен момент е факта, че повечето хора никога не са опитвали истински парфюм. Most people buy from the shops what is called Eau de Toilette or EDT. Повечето хора се закупуват от магазина това, което ние наричаме Eau de Toilette или ETT, DT, or Eau de Parfum, EDP. или Eau de Parfum, EDP. None of these are perfume. It's been watered down. Както знаете, тези парфюми са разводнени и нито от тях фактически не представлява истински парфюм. In FM, our perfumes are actually perfume, which means they last longer and smell stronger. В FM нашите парфюми са истински парфюми, което означава, че тяхната трайност е много по-дълга и тяхната миризма е много по-осезаема. Now, when it comes to earning with our business, there's again something for everyone. Разбира се, когато става дума за това да печелите с нашия бизнес, винаги има за всеки по нещо. Some people just sell to friends and family. Някои хора си продават единствено на приятели, на семейството си. Others sell to strangers and to businesses around within their area. Други продават на бизнеси, на непознати. Others do product parties and demonstrations. Други правят продуктови партита и демонстрации. But of course, the biggest strategy right now is social media. Но разбира се, най-голямата и най-добрата стратегия към момента са социалните медии.
Because of social media, our business have grown dramatically. Благодарение на социалните медии нашият бизнес се разви драматично. From 16 million in January 2020 От 16 милиона през януари 2020 година to over 80 million in November 2020. до 50 милиона през ноември 2020 година. All thanks to internet and social media. Това се случи благодарение на интернет и социалните медии. So, first way to earn is retailing or selling, where you earn about 30% profit from the products that you sell. Така че един от първите начини, посредством които можете да се възползвате да печелите от FM, и когато правите продажба на съответният продукт и имате 30% комисионна, приблизително. Second way is team building. Вторият вариант, разбира се, е изграждането на екип. The more people you introduce into the business, колкото повече хора вие представите нашият бизнес, and the more products they order from the company, и колкото повече продукти те поръчват от компанията, the higher achievement level you reach. толкова по-високо ниво на ефективност достигате самите вие. Everything is calculated in points, Това се изчислява посредством точки. and each level starts with a certain amount of points. Всяко едно ниво започва с определен брой точки. So 300 points is 3%, 1200 points is 6%, and so on. Така че 3% са 300 точки, 6% са 1200 точки и така нататък. Every time you or somebody within your team buys a product, you will get points. Така че всеки път, когато вие си напазарувате или някой във вашия екип пазарува, вие получавате точки. By the end of the month, the amount of those points will determine what level you reach and how much commission you earn that month. Като в края на месеца, сборът от тези точки, тези, които вие сте постигнали, и точките на вашия партньор, определя какво е нивото на ефективност, което имате и колко ще спечелите под формата на комисионна. So the more people you can introduce to the business and the quicker you do it, the faster you can go up through the levels and you can keep giving yourself a pay rise. Така че вие самите можете да си повишите заплатата, като се свързвате с колкото се може повече хора и предлагате за нашите възможности за развитие. And the third way you can earn is leadership bonus. И третият начин, посредством който вие можете да печелите с нашата компания, е посредством лидерство. So we have what is called Orchid Club. Това, което ние притежаваме, се нарича клуб на орхидеите, With 4 positions. в която се състои от 4 позиции. Pearl, Amaranth, Golden, and Diamond. Перлина, амарантена, златна и диамантена. The higher position again, the higher the income. Колкото по-висока е позицията, толкова повече печелите всеки месец. To become a Pearl, you need 2 people in your team to reach 21% level. За да достигнете до ниво перлена орхидея, вие трябва да помогнете само на 2 души да достигнат ниво на ефективност 21%. Or one person reaches 21% level, and from all the other groups, you accumulate 20,000 group points. Или когато единият от вашите служители, от вашите партньори достигне 21%, и сбора на всички други е 20 000 точки. And at this level, you can expect to earn around 1,000 euros a month. И дори само на перлено ниво, вашите доходи ще бъдат 1000 евро месечно. Second position is Amaranth. Втората основна позиция е амарантена орхидея. When you have 3 groups in your team that reach 21% level, you become an Amaranth. Когато имате 3 групи във вашия екип, които постигнат нивото на ефективност 21%, вие достигате ниво амарантена орхидея. And that's an average of 2,000 euros per month income. Което се определя като 2000 евро
месечна заплата. Third position is golden. Третата основна позиция е златна орхидея. When you have 3 people who reach pearl level or higher in your team, you become a golden orchid. Когато имате 3 души, които достигат до ниво перлена орхидея, вие достигате до ниво златна орхидея. With an income of around 3,000 euros per month. Това рефлектира върху вашия доход и вие започвате да печелите 3000 евро на месец, всеки месец. And finally, once you have 5 people in your team that reach pearl orchid level or higher, и след като вече сте натрупали 5 човека във вашия екип, които са достигнали до ниво перлена орхидея, you become a diamond with an average income of 8,000 pounds per month. Вие се превръщате моментално в диамантена орхидея, което се изчислява на 8000 евро месечен приход. After the Orchid Club, след клуба орхидея, we have the final stage of the marketing plan, which is called Star Club. Ние имаме крайният стадий от маркетинг плана си, който се нарича Звезден клуб. And in the Star Club, we have another 5 positions. И в този Звезден клуб ние имаме 5 допълнителни позиции. And then, of course, an opportunity to earn even larger types of income. И възможността да печелите дори много по-високи доходи. Here's a few examples of last month what the top leaders in FM World have earned. Top 10 people incomes for 1 month. Ето няколко примера, посредством които топ лидерите в FM World са спечелили. So number 1 earner earned almost 250,000 euros in 1 month. Един от топ лидерите спечели 250,000 евро в рамките на един месец. And the 10th place earned almost 53,000 euros in 1 month. Имаме 10 души, които пак са ни от топ печелившите лидери в компанията. Те са спечелили около 53,000 евро на месец. It doesn't mean that everybody will make this type of income. Това далеч не означава, че всеки един от вас ще спечели такова равнище на приходи. Your income will depend on your effort and how much work you put into the business. Можете сами да разберете факта, че вие ще печелите толкова, колкото инвестирате във вашия бизнес. But this is to show you what is possible. Но ние правим тази презентация, за да ви кажем какви са възможностите на нашата компания. So our team leader, Irina Oliver, is also a member of the Star Club. Нашият лидер, Ирена Олива, също е член на Звездния клуб. And you can see her here at the UK National Conference picking up a check for 250,000 pounds. И вие можете да я видите на нашата национална конференция, където получава чек за 250,000 евро. There's also additional car bonuses that you can earn. Също така има допълнителни привилегии под формата на коли, които вие можете да спечелите. And also other prizes like travel bonuses. Както и награди, като бонуси свързани с пътувания, с екскурзии. So thank you for watching. Така че благодаря ви, че изгледахте тази презентация. And go back to the person who sent you this video and they will show you how to get started. И сега ще ви помоля да се върнете обратно към човека, който ви изпрати това видео и те на драго сърце ще ви покажат как да започнете с Business FM World.